И ти къс светни. Още малко. Иди лъсната. Пари не се дава тук така. Така, така. И аз първо много не са виждали боя. Само да има стара роли. Само до година. Ете по тръпко има ли боя? Ей! Има! Ей, я и отиваме! Манго! Чекай, не подсказваме! Не подсказваме на майца! Тао Дине, влево в Инкос! Сложи друга! Ай, сложи! Една по една от Елене и Тала! Да не обходи ни бе, брат! Живи здрав, да пазарим едно от тебе, брат! Пазарим го, брат! Хубаво се шърхто! 5500 лева! 500 теста! Отделно чакваджа! Сучуко! Барджуко! Остана, бе, брат! Остана тук! Отдека се гърнува, отдека! Битка! Дай, поеда! Битка! Сложим торбата, бе!